Община Тунджа е една от специфичните общини в България, тъй като няма общински център и се състои от 44 села. Сградата на общинската администрация се намира на около 100 метра от сградата на община Ямбол. През последните години община Тунджа се нареди на 8-о място в страната по реално усвояване на средства по европрограмите. Общината успя да защити и най-големият досега проект в Ямболска област за изграждането на канализация и пречиствателна станция в село Тенево, с гордост признава кмета на общината Георги Георгиев и е категоричен, че никога няма да забрави. Датата 23 декември 2008 година, когато подписах този договор в Министерството на околната среда и водите. Проектът е по оперативна програма Околна среда. Той е за почти 25 милиона лева стойност и е безспорно най-големият проект в Ямболска област на този етап и е един от най-големите в България. Става въпрос за изграждане на канализационна система и пречиствателна станция в най-голямото населено място на общината. Това е село Тенево. Целта на проекта е безспорно да допринесе за увеличаване дела на населението в България, което има достъп до съвременна канализационна система. В същото време подобряване на екологичното състояние на водите в басейна на река Тунджа. Разбира се, това означава екологосъобразно заустване на битови отпадни води. Това безспорно е една съвременна пречиствателна станция, която ще обслужва едно население с около 2000 еквивалент жители. На следващо място над 35 км линейно трасе на канализация. В резултат ще се реализират устойчиви мерки за предотвратяване на бедствия в този район. Ще получат всички жители, както и фирмите, работещи в този район, съвременна услуга по отношение на отвеждането на битовите води. Разбира се, по-добро екологично състояние на района и на водите, които се заустват в тази част на река Тунджа. И в крайна сметка главната цел ще получат по-добро качество на живота. Срока е уточнен на 42 месеца и окончателно строителните дейности трябва да бъдат завършени през месец януари 2013 година, а проекта да бъде отчетен до месец май същата година. На 23 януари в непосредствена близост до село Тенево беше направена символична първа копка на пречиствателната станция. Тогава Спиридон Александров, началник на отдел мониторинг и докладване в Министерство на околната среда и водите, посочи и допълнителните предимства за региона, в който се осъществява проекта. Ползите от инвестицията са и за бизнеса в целия регион, чрез включването му в строителството на обекта. Изпълнението на проекта е истинска антикризисна мярка заради понижаването на безработицата и създаването на нови възможности за икономически растеж в региона. Не на последно място, особено важна е социалната поносимост на проекта, тъй като без тази безвъзмездна финансова помощ таксите за пречистване на отпадните води биха се увеличили многократно и ще бъдат непосилни както за населението, така и за местния бизнес. И докато суперлативите за канализацията и пречиствателната станция не спират, не може да се каже същото за предстоящото изграждане на регионалното депо. Проектът, който също ще се финансира по оперативна програма Околна среда, предвижда на депото да се карат отпадъците на общините Ямбол, Сливен, Тунджа, Стралджа и Нова Загора. На мястото, където ще се прави регионалното депо, сега се намира Ямболското сметище, а то е в непосредствена близост до селата Хаджи Димитрово и Дражево. Ето мнението на жителите на двете села. Всички се спомнят, когато бяха показали в България тоалетната на Европа, а ние не щем да бъдем сметището на региона. Не само на Ямбол, Нова Загора, Стралджа, Сливен. Сливен е един индустриален град, който има добри условия да се направи едно сметище и да го изнесат там. Те имат много повече отпадъци от... Значи там не можеш да закараш животните да ги напасеш. Хората от селото имат нужда. Какво ще го правят? От тук ще го изринат, там където намерят място за да го направят, да го направят. Да се запази нашето село такова, каквото си е и каквото го помним. Заместник кмета на община Тунджа Марията Сивкова работи по проекта вече от няколко години. Нейният отговор. От началото на годината, поради редица забележки, се наложи преработка на основната идея и като окончателен вариант регионалното депо би следвало да се финансира като изграждане на клетка 1, която е с капацитет да побере отпадък на 5 общини за период от около
5 до 7 години. И в същото време предмет на проекта ще бъде рекултивацията на съществуващите депа в общините, а това са депото в Ямбол, в Нова Загора, в Стралджа и в Сливен. Това е всъщност една част от исканията на хората, да се рекултивира сегашното депо. Да, в вариант, в който сега се преработва проекта, за да се внесе отново в Министерство на околната среда и водите, вече има рекултивация на тези 4 големи депа, което в първоначалния вариант на проекта не беше включено и не беше дадено като възможност от Министерството на околната среда и водите. Забавянето на реализацията на този проект пък води до санкции за тези общини. Вече втора година се плащат тези така наречени санкции, но те един вид са отчисления заради това, че депонираме на депа в момента, които не са регионални. Отчисленията всяка година нарастват. Тази година община Тунджа ще плати около 80 хиляди лева, а следващата година те ще са почти двойно. И това сме една община, която депонираме около 3500 тона годишно. Какво да говорим за големите общини, които депонират по 7-8 и повече пъти отпадък. Това ще продължи да се увеличава като отчисление, докато не се случи събитието да депонираме на регионално депо. Така че всеки трябва да е наясно с това, че освен всичко друго, забавянето във времето струва и пари. Безспорно, един от най-интересните проекти, които ще се осъществяват в страната ни по оперативна програма «Околна среда», е спечеленият от община Тунджа изграждане на биокоридори и възстановяване на местообитания. Неговата стойност е 983 хиляди лева. Проектът цели възстановяването и поддържането на крайречни места и влажни зони, обитавани от редки видове птици с европейско и световно значение. Още за проекта от заместник-кмета Мариета Сивкова. Целта на проекта е да се възстановят местообитанията и гнезденето на специфични видове птици около язовир Овчарица и в същото време около биокоридорите, така или иначе зелените. По този проект ще се оформи един съществуващ остров, който е в язовир Овчарица, който поради времето постоянно се залива и се руши. Там той ще бъде изградена една вишка, ще има възможност за наблюдение и другата дейност е всъщност залесяване на... Което е за 400? Да, което е от порядъка на около 450 хиляди лева, най-големият разход по проекта. Това се налага, тъй като с течение на времето и през последните 20 и няколко години се изсичаше дървесна растителност с цел почистване, но няма предприемани конкретни в такива мащаби дейности, които да спрат ерозационните процеси, които да подобрят съхранението на влагата и оттам да развиват всички процеси, свързани с развитието на растенията и растителността. Така че ние с този мащабен проект всъщност правим едно много сериозно възстановяване на зелената система на община. От Ямбол, Даниела Костова.